Той каза: да, ние продължаваме да работим заедно, въпреки медийните спекулации по този въпрос. Проблема за специалния координатор на ООН за близкоизточния мирен процес е, че се увеличават заради причините от една страна засилената политика на Израел с строителство на селища в Западния бряг, а от друга продължаващия конфликт между палестински практики и сериозни бюджетни проблеми на палестинската автономия. За новините, Младен Петков. Русия води необявена хибридна война срещу Украйна. Música inimitable, В речта си направи на международната организация Порошенко заяви, че Украйна е изпитателен полигон на хибридната война, която се използва политически натиск, пропаганда, намеса в избори, икономическо изнудване, военни операции и злоупотреба с дипломатически методи. В Донбас има близо 38 000 незаконни въоръжени сили, въоръжени до зъби от Русия, каза още Порошенко. Междувременно контактната група по урегулирането на украинския конфликт подписа в Минск рамково споразумение за предечакане на силите и средства в Донбас. Те трябва да се изтеглят от сегашните си позиции и да се предислоцират на нови, които да са достатъчно далеч от позициите на противника.